Кой е най-големият ви страх? Да стана сама. Смъртта. Това е Калин Серменов, ми беше на гости и каза нещо, което много ми хареса, че всъщност човека е единственото живо същество, разумно до някъде на планетата, което знае, че ще умре. Тоест, не трябва много да се страхуваш. Си мисля, ама виеш ли? Аз мисля, че след смъртта почва нещо друго. Така че не е моята смъртта, смъртта на моите близки. А, на близките, това по-скоро бих. Значи, това въобще пък да не те тревожи. Боже, ще се видим където ме. Боже, няма да избягаш. И аз вярвам, че има нещо след смъртта. Да. Така, важно ли е за вас първото впечатление? Да. Никога не можеш да направиш втори път първо впечатление. А лъгала ли си с някога в първото си впечатление? Да. Важно е, да, но не е най-важното. Даваш втори шанс. Вярвате ли в конспиративни теории в НЛО? Да. Аз вярвам в такива неща. Много вярвам, но искам да видя. Аз искам да има, защото иначе ще бъде много, много скучно. Според мен има, защото не може да ни е. Не може само ние. Да. Някакси не се. Тук според мен в студиото има извънземно. Това съм аз. Чудих се аз откъде има тая енергия. Неземна. Така, какво е луксът според вас? Да си обичан и да си с приятели, и да си с единомишленици, и да правиш любимите си неща. Еми същото, майка ми отговаря вместо мен. Еми това е хубаво, пък мислите. То няма как да не мислите за някои неща еднакво. Така, кога плакахте за последно и спомните ли си за какво? Преди малко сплаках аз вкъщи, като бях. Нещо се разплаках. За една бабичка се разплаках. Аз плача на музика, примерно много пъти си плача нещо. На някаква книга. Чета. Новата книга на Бешлийска, тази Виктория Бешлийска, Сърце. И онзи ден мисля, че плаках на книгата, на романа. Коя е последната всъщност книга, която прочетахме? Ти ми отговори на този въпрос. Ти? Аз прочетах Граф Монте Кристо, защото сега в момента репетирам Граф Монте Кристо. Чела съм Граф Монте Кристо като много малко, но сега пак я прочетах. Ма това е много хубаво. Преди това и Булгаков изчете, наложи ли се просто? Не, аз чета си като цяло. Автобиографията на Матю Маконахи беше последната всъщност книга, която прочетах. Страхотна е, и ти препоръчвам и на Матю Пери да прочетеш, и тя е много така. Там може да ти поплаче човек. И последният ми въпрос е, имате ли мото девиз или някакъв цитат, който следвате? От Рангел знам едно. Човек се ражда и умира сам. И в промеждутъка от време се опитва да докаже, че това не е така. Аз няма какво да добавя. Просто искам да кажа, че... Сега ще се разплачаме. Не се разплачам, защото по-хубаво от това никой не може да го каже. Ние се опитваме да докажем, че не сме сами. Защото японците казват... Човека е ангел с едно крило. За да полети, му трябва друг ангел. Ето! Момичета, аз мисля, че това наистина разплакане, ама това са такива хубави сълзи. И много ви благодаря, че ми бяхте на гости. Беше ми изключително, изключително приятно и наистина ще ви чакам пак, защото гледайте колко въпроси останаха незададени. Благодарим ти, Джучка. Обичаме те. Благодарим ти. Благодарим ти. Благодарим ти.